Здравейте! Аз съм Галина. В днешната минута ще ви говоря за рационализацията на чувствата. Напоследък се усещам гневна за щяло и нещяло. Гневът ми е много познат. Изграждайки емоционалната си интелигентност, се научаваме да сме осъзнати за емоциите си. Къде ги усещаме физически, какво ги поражда, в какви ситуации и как реагираме. Започнах да си мисля защо съм гневна и да превъртам в главата си разни мисли. В един момент се усетих и си казах: опа, чакай, спирам с това защо. Няма нужда нещо да си обяснявам. Аз съм гневна, точка. В момента съм гневна, точка. Днес съм гневна, точка. За малко съм гневна. Имам право на това, валидно е. И както ми каза един колега психолог преди време, ползвай си го гнева, но е разрушителен. И е добре да се канализира в нещо съзидателно вместо това. Защото той съдържа голяма енергия, дава тласък за действие, дава импулс. Така че важното тук е да не се подхлъзнем към рационализация на чувствата и да търсим начини да се отървем от тях. Когато засечете някаква емоция, вижте я, наблюдавайте я, назовете я и дотам. Нека да бъде, нека да минава и да заминава. И това, че понякога държим някакво чувство с дни, седмици, месеци, никак не е хубаво, защото това не му е целта. Целта не е да става част от личностната ни характеристика. Например, аз съм много гневен човек. Аз съм си такъв. Ами не си такъв. Това е чувство, с което не си могъл да се справиш в момента. Задълбал си да го мислиш и превърташ отново и отново. Не си успял да се регулираш и си го носиш, да се измъчваш. Чувствата не са за да ги рационализираме, а за да ги чувстваме. Те са потоци енергия. Дишаме в тях, прегръщаме ги, обичаме ги, позволяваме им и толкова. А моето съзидателно канализиране на гнева ми се превърна в това клипче. А вие как се справяте с гнева си или с други силни чувства? Напишете в коментар.